Добър ден. Но само преди два дни от ВСС, от прокуратурата и от президентството казаха, че тези промени са за велико, не за обикновено народно събрание. В България много хора обичат да се правят на това, което не са. И аз няма да вляза в същия тон, да говоря за правни теми, където хората учат с години, за да не правят подобно изказване. Мисля, че е коректно. Най-важното в тази конституция и промяната е съдебната реформа. Това, което години наред се говориш. За разделянето на съвета, за повече съди, за по-малко прокурори, за по-малко политика. Това са за мен съществените неща в конституцията. Между първо и второ четене би могло да се водят дискусии, би могло по другите теми, както за 3 март казах, че видях напрежението в обществото, няма да го подкрепя. И до декември месец има време всичко това да се чуе. Има ли вероятност да бъдете изнудвани от партньорите по тези теми? Както смисъл? Вие не подкрепяте някои от техните предложения и те сега да почнат да се угъват, както се казва. Не, играли сме по този филм 2015 година. Не, аз мисля, че по важните теми и винаги сме слагали Христо Иванов пред черта, защото това от години го работи. И аз му се доверявам в случая. Не съм го гледал, бях в Пазарджик. В вчерашния ден господин Петков ви предупреди, че сам не може да правите ротация, не може да стане без ППДБ. И освен това заяви, че трябва да сте щастлив, че подкрепите така, горд, че трябва да подкрепите, че подкрепите такъв тип правителство. Съгласен ли сте с неговите думи? Гордостта ми блика от всякъде. Що така е казал? А смятате ли, че сами, че няма как да правите ротация, трябва да се съобразявате обязателно с материал? Смяна на министри, да. Аз много ясно казах, че в нашето споразумение е записано, че при ротацията Мария Гебриел става премиер, а всеки министър минава на оценка. А вчера казах... Това съм казал вчера. А пък ако трябва момент, а пък ако трябва да се отговори в същия тон, още днес те могат да разберат кой е пък без нас да управляват. Поред мен това са предизборни изказвания, целящи да надъхват партиите си на едните и на другите. Аз съм... Добре, бе, човек, нека да си кажа думата. Вечер слушаме ни синхрони. Кога не съм ви отговорил на нещо? Никога. ДПС трябва да има министър. Редно ли да има министър? След като е в коалиция. Ако имат хора, които да могат да справят по-добре с работа, защо да няма? Белян Беевски трябва ли да стане министър на нещо? Надали това му е мечта да стане министър. Това ще са думите, бликам от гордост. От кого точно бекате от гордост от коалиция? От невероятните успехи, които имам. Вчера вашия депутат Радомир Чолаков при обсъждане на последния закон в програмата каза, че всяка законодателна инициатива се превръща в законодателно блато. И вижте, ние все пак това е парламент. Все пак това е парламент. Да, не съм доволен от това, че по някои закони по 2-3-4 пъти променяме след това, което сме приели. Да речеме, млада е не коалицията, неопитна, набързо някой път се налага да се направят нещата. В следващите години трябва да бъдем много по-внимателни, повече се изпипват особено подобни закони. Вчера Пазарджик заяви, че към вашите партньори, обаче в Народното събрание, колеги, какво се случва? Ами, това е въпрос, който вие трябва да изясните. Аз се наслушах тогава да се говори, че по 10, по 8, по 4 милиарда се краде на година. А сега парите ги няма 3 години в бюджет. И в тази връзка не са дошли повече. Заявихте в Пазарджик, че държавите да е много лошо финансово положение. Еми, в тази връзка. Надявам се след изборите, като гледаме бюджета, да е по-добро. Пред вашите избиратели в провинцията е един критичен. Без вас, какво значи? Не ви разбрах. Казахте, че още днес можете да им покажете какво е да управляват без вас. Какво означава това на практика? Отговор на въпроса, който зададохте за изказване господин Кирил Петков, който е казал, че трябва да съм горд
и не мога без тях да правя нищо. Това е абсолютно вярно. Но по същия начин и той абсолютно нищо не може да прави и затова всеки ден започваме отрано да комуникираме с часове по телефона. И сега пак в рамките на шегата казах, това, което е казал той, ако го повтори и аз така, звучи грозно. По-ясно как да го кажа. Казвате, че лекарство... не може да прави нищо, той ви търси вас за подкрепа или обратно. Какво става тази комуникация, ако може да разви? По телефона, на живо. Добре, аз няма да ви отговарям сега. Съжалявам, казах защо. А какво налага с частието на ДПС? Нямаме и гласовете. Непрекъснато има депутати, които пътуват в ОСС, ПАСЕ, командировки и така нататък. Ние кворума не може да събереме всеки ден. Виждате колко... Добре. Заповядайте, говорете. Вчера за лекарствата да обвиниха в корупция. Защо го приехте тази поправка за лекарствата? В частните болници да не правят обществени поръчки за... Кой ни обвиня? Вашите партньори, ППДБ, направиха тук... Така ли? Ми да отидат в частните болници да се излекуват днес. Това им пожелавам. Така. Дори не знаех, че такова нещо е гледано вчера в парламент. Защото сутринта пък аз слушах министър Тагарев. И с господин Гаджев сме възмутени от това, което казва. В момента всичко, което се е случило по отбраната, се е случило в парламент. С нашите подписи. За страйкари имаме много ясен график декември месец да привършим процедурата. Така че да прави такива изказвания не му прави чест. Тагарев.